И здравейте хора, днеска това ми е първото видео. Сега моя редактьор сега е тук и ще качва неговото също първо видео за Brawl Stars. Аз, както ви казах, ще качвам за Plants vs Zombies. Старо време, ама за жалост няма да е тази модерната, ще бъде тази старовременната за жалост. Но нямам друг шанс, но иначе тя ми е любимата, това, самата ми любима игра. И започваме. Ето, ние сме почнали преди. Всичко съм подготвил. Всичко в пет е подготвено. Ето, само флауърите, the corns. Да знаете, специално взех за нещо хубаво Dual-Shroom. Най-протата, които играят тази игра, сигурно се сещат за Dual-Shroom. Dual-Shroom най-много говоря за Китай. Вие, където играят Plants vs Zombies Fusion, тя е много популярна и модерна, да му кажа. Така че, за жалост няма да е така, както казахте. И така че, ето го приятеля, редактьора Стоян. Ето, кажи нещо за хората. Здравейте хора! Ето. Така че ние се подготвяме за Dual-Shroom, да знаете. Ние ще правим трейдове в неговия канал, ще пускаме. Да, значи, хора, както каза той, ще правим трейдове. И благодарение, ако си спомняте миналия канал, моя старият канал моя, където качва в мазута, ако си спомняте. Това беше велик спомен, но иначе за жалост хора, хем ми банаха YouTube канала миналия от 2025 и 2024 и хем ми банаха TikTok преди. Имах два, сега нямах трети и за жалост ми банаха Brawl Stars. Всички ме знаят как бях с кието. И сега вече пак спрях и бях на престиж. И така че сега започвам по тази игра. Или мога да се изтегля, не знам, ще видим. И от Чочо ще бъде с нас и ще играе и ще правим фортове с него. И така, хора, извинявайте, че ни бъгна. Сега трябва пак да изляза и ето, хора. Така, да знаете.